Господин Савов, България е сред водещите страни по фалшифициране на опаковки или на сертификати на продукти. Това сте заявили при откриването на програма за борба с фалшивите сертификати. Нека да кажем най-напред кои са най-проблемните зони и в какво се изразяват най-сериозните нарушения. По данни на Световната организация на митниците, публикувани за 2011 година, една от държавите, в които има идентифицирано високо производство на фалшиви продукти, се оказва България именно с производството на фалшиви опаковки. Това е от изключителна важност, тъй като посочва високата степен на организираност на организираната престъпност по отношение на веригата на доставки. Тоест имаме производство на компоненти в една държава, производство на други компоненти в друга, сглобяване, опаковане в трета държава и след това дистрибутиране и продажба в четвърта, пета и така нататък. Това означава много сложна и добре управлявана верига на доставки, което именно налага организиране на глобално ниво на всички структури на правоприлагане, така че ефективно да се противодейства на тези вериги. Така е, но моля ви да откроим кои са най-проблемните сектори, може би у нас, където се наблюдава такива фалшификации. У нас не може да се направи лист на конкретни сектори, по-скоро глобално това, което е като тенденция, важи и за България. У нас най-широко фалшифицираните стоки. Това са текстилни продукти, играчки, фармацевтиката, козметиката, така че фармацевтиката като процент за Европа е по-ниско, но козметичните продукти за масова употреба също са обект на фалшифициране. Може ли обикновеният потребител да познае на пръв поглед такива фалшиви стоки? В следващите месеци, като част от програмата на Интерпол и задачите, които имаме ние като сертификационни организации, ние ще подадем информация за обществото, нали, какви са начините, по които да се направи идентификация най-лесно. Това са различни цветове на опаковките, различни знаци, които се прилагат, всякакви отклонения от това, което е очаквано качество на даден продукт, е индикация, която трябва да се използва. Разбирам ви, сигурно това ще бъде в последващ разговор уточнено, но според мен този проблем е не само финансов, в голяма степен засяга здравето на хората и именно за това се налага създаването на координирана глобална програма. Това е програмата за борба с фалшивите сертификати, която бе представена. Кажете конкретиката на тази програма, нейната същност. Тази програма обединява, е част от международната операция Overshock, която се координира от Интерпол за борба с фалшивите сертификати и сертификационни знаци. В нея участват Интерпол, всички световни организации на митници, правоприлагащи органи, Министерство на вътрешните работи и други агенции и структури, както и заинтересовани страни, организации за защита на потребители, на конкуренция, защита на интелектуалната собственост и сертификационни организации, членове на СИАК, на Международната организация на сертификационните организации за противодействие на фалшивите сертификационни знаци. В рамките на тая програма ние имаме ангажимент да извършим обучение на правоприлагащите органи по отношение на технологията на издаване на тези сертификати, изпитване и тестване на продуктите за безопасност, както и методология за разпознаване на фалшивите такива. Това дава в ръцете на правоприлагащите органи един мощен инструмент, нов, който до сега не е бил използван активно, за бързо разпознаване на фалшиви знаци, на фалшиви маркировки и фалшиви сертификационни документи, съпровождащи фалшивите продукти и възможност за бърза превентивна реакция преди да бъдат заловени продуктите и спрени, преди те да стигнат до пазара. Което означава, че има незабавен положителен ефект върху защитата на здравето на хората и тяхната безопасност, преди това, че всички фалшиви продукти се появяват на пазара без да бъдат изпитани, тествани и гарантирани, че са безопасни за употреба. Предполагам, опитът на Европа ще бъде много ценен в нашата българската практика. Да, но и трябва да отбележа, че тая програма в момента стартира пилотно в България, преди да бъде разпространена в Централна и Източна Европа и други държави на изток от нас. Така че от една страна ние сме и пионери по отношение на установяване на силна комуникация с обществото, потребителите и с правоприлагащите органи за изграждане на единен фронт срещу фалшификаторите. Тоест, може би България ще има какво да даде като опит на света и на Европа в частност? В момента даваме пример.
Чудесно как е трябва това. да станат нещата. Да. Много ви благодаря за този разговор. Успех и обещавам да го продължим, господин Савов. Всичко И аз добро ви пожелавам. всичко Благодаря добро. ви. Господин Савов, България е сред водещите страни по фалшифициране на опаковки или на сертификати на продукти. Това сте заявили при откриването на програма за борба с фалшивите сертификати. Нека да кажем най-напред кои са най-проблемните зони и в какво се изразяват най-сериозните нарушения. По данни на Световната организация на митниците, публикувани за 2011 година, една от държавите, в които има идентифицирано високо производство на фалшиви продукти, се оказва България именно с производството на фалшиви опаковки. Това е от изключителна важност, тъй като посочва високата степен на организираност на организираната престъпност по отношение на веригата на доставки. Тоест имаме производство на компоненти в една държава, производство на други компоненти в друга, сглобяване, опаковане в трета държава и след това дистрибутиране и продажба в четвърта, пета и така нататък. Това означава много сложна и добре управлявана верига на доставки, което именно налага организиране на глобално ниво на всички структури на правоприлагане, така че ефективно да се противодейства на тези вериги. Така е, но моля ви да откроим кои са най-проблемните сектори, може би у нас, където се наблюдава такива фалшификации. У нас не може да се направи лист на конкретни сектори, по-скоро глобално това, което е като тенденция, важи и за България. У нас най-широко фалшифицираните стоки. Това са текстилни продукти, играчки, фармацевтиката, козметиката, така че фармацевтиката като процент за Европа е по-ниско, но козметичните продукти за масова употреба също са обект на фалшифициране. Може ли обикновеният потребител да познае на пръв поглед такива фалшиви стоки? В следващите месеци, като част от програмата на Интерпол и задачите, които имаме ние като сертификационни организации, ние ще подадем информация за обществото, нали, какви са начините, по които да се направи идентификация най-лесно. Това са различни цветове на опаковките, различни знаци, които се прилагат, всякакви отклонения от това, което е очаквано качество на даден продукт, е индикация, която трябва да се използва. Разбирам ви и сигурно това ще бъде в последващ разговор уточнено, но според мен този проблем е не само финансов, в голяма степен засяга здравето на хората и именно за това се налага създаването на координирана глобална програма. Това е програмата за борба с фалшивите сертификати, която бе представена. Кажете конкретиката на тази програма, нейната същност. Тази програма обединява, е част от международната операция Overshock, която се координира от Интерпол за борба с фалшивите сертификати и сертификационни знаци. В нея участват Интерпол, всички световни организации на митници, правоприлагащи органи, Министерство на вътрешните работи и други агенции и структури, както и заинтересовани страни и организации за защита на потребители, на конкуренция, защита на интелектуалната собственост и сертификационни организации, членове на СИАК, на Международната организация на сертификационните организации за противодействие на фалшивите сертификационни знаци. В рамките на тая програма ние имаме ангажимент да извършим обучение на правоприлагащите органи по отношение на технологията на издаване на тези сертификати, изпитване и тестване на продуктите за безопасност, както и методология за разпознаване на фалшивите такива. Това дава в ръцете на правоприлагащите органи един мощен инструмент, нов, който до сега не е бил използван активно, за бързо разпознаване на фалшиви знаци, на фалшиви маркировки и фалшиви сертификационни документи, съпровождащи фалшивите продукти и възможност за бърза превентивна реакция преди да бъдат заловени продуктите и спрени, преди те да стигнат до пазара. Което означава, че има незабавен положителен ефект върху защитата на здравето на хората и тяхната безопасност, преди това, че всички фалшиви продукти се появяват на пазара без да бъдат изпитани, тествани и гарантирани, че са безопасни за употреба. Предполагам, опитът на Европа ще бъде много ценен в нашата българската практика. Да, но и трябва да отбележа, че тая програма в момента стартира пилотно в България, преди да бъде разпространена в Централна и Източна Европа и други държави на изток от нас. Така че от една страна ние сме и пионери по отношение на установяване на силна комуникация с обществото, потребителите и с правоприлагащите органи за изграждане на единен фронт срещу фалшификатори. Тоест, може би България ще има какво да даде като опит на света и на Европа в частност. В момента даваме пример. Чудесно е това. Трябва да станат нещата. Да. Много ви благодаря за този разговор. Успех и обещавам да го продължим, господин Савов. Всичко добро ви пожелавам. Благодаря ви.